звукова колонка за деца с форма на глава на мече. Тя може да възпроизвежда аудиосъдържание от микро SD карта или телефон. Колонката е с акумулаторна батерия, която се зарежда от електрическата мрежа. За да се включи колонката, е нужно да се натисне превключвателя към възпроизвеждане от SD карта. При поставянето на такава, колонката автоматично изпълнява аудиосъдържанието. За възпроизвеждане на следваща песен е нужно еднократно да се натисне плъзгача нагоре или надолу. При задържане на същия плъзгач може да се регулира звука съответно за увеличаване на силата или намаляване. За да може да се включи телефон към колонката, първо е нужно да се натисне превключвателя на съответната позиция и след това да се свърже телефона. Звуковата колонка има и вход за слушалки, което я прави използваема и в шумна среда. Тя се предлага в 3 цвята – син, розов и зелен.